Здравейте, днес на 16 януари. Да, 2026 година, само да кажем. Много от вас ми писаха и ми се обадиха да кажат, че отдавна не са виждали видео, случва ли се нещо на обекта, продължава ли обекта да се строи и така нататък. Сега ще ви покажа докъде сме стигнали и какво се е случило реално в този около месец и малко, който не съм снимал видео, просто беше студено, бяха празници, така че разберете ме. Нека сега да видим какво се случва в блока. Зидариите вече са готови и почти 9-ти етаж е готов, както се вижда. След като стане готов, остава само 10-ти етаж да бъде завършен. Подписахме, ето долу на първите два етажа се виждат белите елементи, на които ще се монтира дограмата. Почват да се монтират. Подписахме договор с фирма, която ще монтира дограмата, което е така важен момент, тъй като инсталациите вече върват. Реално електроинсталацията също започна да се изгражда. Водопроводът и канализацията не е спирал, освен по време на празниците. Така че изграждането на блока върви добре и скоро, до края на годината, ще бъде готов. На първи и втори етаж е почти готово както електрото, така и ВИК-то. И фирмите продължават с етажите нагоре. Тръбите, инсталирането им върви с пълна сила. Сега ще ви покажа как изглежда и в апартаментите. Освен тръбите и тока върви с пълна сила, инсталациите също. Влезна в един от двустайните на апартаменти и слаботоковите. Освен L. Втори и трети етаж са почти готови. Така. Инсталацията е готова. ВИК-то също. Първи и втори етаж са готови, но инсталаторите върват доста бързо. Така че скоро очаквайте прогрес. Баните също имат L, имат и ВИК.